И какво става, хора? Аз съм VGamer и това е втори епизод от поредицата God Minecraft. Ами, може да забелязат, че ми няма кирката, без да искам си изхвърлих, тя беше почти изхабена. И тъй като в района няма много дървета, аз ще спра на пауза, докато намеря дървета и ще се върна, така че бай, до след малко. И така, хора, върнах се. Ето, че се направих желязен меч и желязна кирка и дървена кирка. И сега отиваме да разгледаме района. И тук има някаква пещера. И мисля, че намерих дънжън, което е супер. Обаче ще купаем сега някъде. О! Мразя това нещо. Добре, купаем надолу. Да, това е дънжън. Арбе. Добре, хора, ще се върна, когато намеря вътрешността на дънжъна. Така, хора, върнах се. Ето, че открих честа. Да видим сега какво има в него. Пшеница. Музикална плоча. Барут, кофе, ляп, червен камък. Супер. Кофа и къшка семе. Хубави неща спаднаха и от този чест. Изобщо спаднах много хубав район. Виждате пясъчни пустини, дънжъни, много яко. Много яко районче. И сега да вървим към къщата ни, защото се стъмнява. Може да дадете палец нагоре и да се абонирате за канала ми. Защото до момента имам 14 субскрайбъра. И отново се извинявам, че съм болен. И не се чува много хубаво на микрофона. Надявам се да не е чак толкова лошо да се чува. И чайте с меч в ръка. Да не изобщо къде беше селото. О, не! Ето го. Аре. О, не. Бързо. Аре. Там ми къща. Не! Мамицата му. Умрете! Не! Бързо. И ето се справихме с това препятствие. Сега крипъра да ни отънка. Не! Фак. Бързо поне да видя какви неща имам. Добре, запазали са хубавите неща. Мама, мой крипър. Добре, хора, сега ще направя втори етаж на къщата. Не!
Толкова съм тъп. Добре, пак се запазя ръковите неща. Там, че... да. Ами, мисля, че всичко е тук. Но, добре, после ще правим тук. Сега отиваме да направим втория етаж на къщата. Надявам се да не видя повече крипари. Мисля, че до сега се развивам добре, защото виждате колко вече скъпоценни камъни намерихме. Имайки предвид, че не снимам много отдавна. Това е втори епизод. И не е дълго клипче, примерно 20 минути, ами е малко. Ще се направя брадва. И... хора, не знам дали ми е много интересно да гледате как строя. Но може да напишете в коментарите дали ви е интересно да гледате как строя, за да имам представа дали да спирам на пауза, когато правя такива неща. И пак. Добре. Може да напишете в коментарите дали да снимам и в Twitch. И сега е момента да ви кажа, че се направих канал в VBOX на име KingBG Gamer. Доста съм надеяно, но просто другите имена бяха заети. И там съм качил един епизод от Minecraft. Може да напишете дали искате да снимам с камера, с моя образ, в коментарите. И дали искате да направя специално клипче за мен, примерно на ледане с видеоигра отделно от игрите. И хора, сега ще се върна само да видя колко време още остава. Айде. И остават 2 минути до края на видеото. Надявам се видеото да ви харесва за сега. Не, че има нещо повече. Докато не снимам, може и да направя някои други промени в къщата. Не знам. Мен ми е интересно. И сега е момента да ви кажа, че построявам един град в Minecraft. Естествено, че в Minecraft не е в съседския живот. Който го завърша, ще ви го покажа. То ще, когато достигна повече субскрайбъра, така че трябва да направя повече субскрайбъра, за да го кача това видео. И сега отивам да ви изпратя. Просто ме звъняха. И сега тук ще ви изпратя. И... бай, ще седим когато се видим. Може би след около ден-два. И надявам се да ви е харесал, може да дадете палец нагоре. И се абонирайте за канала ми. Айде, бай!